Здравейте, бейте пичове, днес ще ви покажа как да се подкарате някакъв плагин на Spigot лесно и бързо, като за тази цел влизаме в търсачката и търсим Spigot Plugins, съответно нещо, което би ни харесало в ресурса с URL-а, така ще намерим листи от плагини, безплатни и платени. Съответно, аз си харесвам примерно Music Box, който съответно работи и е тестван до 1.20. В предишния епизод подкарахме проект на Minecraft, сервер на Minecraft на версия 1.20.4. Така че мисля, че това ще ни помогне. Какво представлява това? Няма да гледаме сега всъщност, но има следните команди: Music Box Use. Music Box отваря графичния user interface, Silent, Her и така нататък. Добре, за тази цел какво правим? Теглим jar файлът, копираме си го и си го местим в нашата папка Spigot Local, който не гледа предишния епизод, може да го види в папка Plugins. Това, което трябва да направим, да сложим jar файлът. В момента нямаме нищо друго освен един jar. Този jar файл ще се стартира по време на рантайма на нашия скрипт, ще заради самия сервер и сервера ще заради плагина, ако всичко е наред. След като се заради плагина, ще бъде създадена нова папка. Тази папка ще се намира тук с подобно име на jar файлата. Това, което ще направим сега, е да се влезем в терминала. Ако използвате Windows, имате Shell, PowerShell, може да се изтеглите на Git. Ако си изтеглите Git като цяло, ще имате Git терминала, имате CMD, на Linux е подобен терминал на Mac, като MacOS. Така, влизаме в нашата директория. Виждаме, че плагинът е тук и просто ще си стартираме сервърчето. Ще разгледам набързо какво се случи. Не виждам някъде нещо е крашно. Оп! Случи се това, което не искам. Не можахме да заредим този плагин. No Dependency Not Block API. Това какво означава? Че този плагин Music Box има dependency, т.е. зависимост на друг плагин или API, наречено NotBlock. Може би да. Ако го пише с големи букви, червеничко, жълтичко, ясничко, да се вижда. Сега това, което правим, е търсим NotBlock и го теглим. След като бъде изтеглен, пак се влизаме в пакета, папка Plugins, слагаме го и палим наново. Така, най-отдолу ще видим в конзолата информационно съобщение, че NotBlock API и Music Box са успешно заредени. Това, което можем да направим сега, е да се стартираме Minecraft Launcher. Влизаме в нашето прекрасно серверче и пробваме команда Music Box. Така, нямаме права. Супер! За да имаме права, набързо можем да се опнем с нашето име, което ни дава администраторски права. И пробваме отново. Започна някаква музичка, която е странно. Така. Games Music for Video Games. Виждаме, че съответно се случва нещата.
Така прилича ви благодаря за вниманието и до скоро!